потребителския стандартен кредит в момента ще обясна и за потребителски кредит за лоялни клиенти. Лоялни клиенти си имаме предвид клиентите, които са били лоялни към Overgas Capital и са използвали към момента потребителски кредит. Като тук размера на отпусканата сума е до 2000 лева, а срокът съответно от 6 до 60 месеца, за разлика от предишния стандартен потребителски кредит е намален с 60 месеца и годишният лихвен процент също е по-нисък, 13,85. Таксата управление, която се удържа при одобрение, е еднаква с предишния кредит, като изплащането също става на равни месечни вноски. Тук мога да допълня, че кредита за лоялни клиенти се отнася и за клиенти както с активни кредити, така и с вече погасени. Не е нужно клиента в момента да има кредит към Overgas Capital, може да го е изплатил преди известно време, сега да се връща като наш клиент. Можем да продължим с кредита за газификация. Параметрите там са следните. Размер е от 500 до 10 000 лева. Срока на погасяване е от 6 до 120 месеца, а годишната лихва е 12%. Както виждате, тя е по-ниска от тази на стандартния потребителски кредит. Има възможност за гратисен период от 6 месеца. В този случай погасяването става от 7-я месец. Това е най-новият продукт, който предлагаме в момента съвместно с вас. Еднократната такса управление е с по-нисък размер. Тя е 2,5%, минимум 50 лева. Изплащането отново е на равни месечни вноски и пак няма такса при предсрочно погасяване. Условията за предоставяне на потребителски кредит и кредита за газификация са задължително на физически лица с постоянно местожителство в страната. Задължително трябва да имат навършени 23 години и крайният срок, до който се отпуска кредитът е 65 годишна възраст. Задължително трябва да е доказан доход, да има внесени осигуровки, съответно по трудови правоотношения, граждански договор, ако е едноличен търговец, годишна данъчна декларация и така нататък. Като съответно месечната вноска, която се формира към кредитът, не трябва да надхвърля 30% от остатъчния нетен доход на кредитоискателя. При недостатъчен кредитен рейтинг се изисква съответно и поръчител, който да гарантира съответно и отпускането на кредитът. По-специфичните документи, които се изискват е при кредитът за газификация. Тук кредитополучателят трябва да е собственик или съсобственик на имота, който ще се газифицира. В случай, че той не е кредитоискател, трябва да влезе като поръчител по кредитът или съответно са кредитоискател. Сега ще поговорим малко повече за документите, които се изискват при кандидатстване, като в последствие ще видите и някои примери. Ще започнем с искането за кредит. Всички познавате тази бланка. Важно е тя да бъде попълнена коректно и собственоръчно от клиента, тъй като тя съдържа информацията, благодарение на която ние ще направим неговия кредитен рейтинг и без която не можем да дадем точно становище. След това той трябва да попълни и декларация за кредитни задължения, в която също коректно и добросъвестно да опише своите кредити. Тук имаме предвид не само към банкови институции, но също и към небанкови институции. Независимо дали задължението ще бъде кредит, потребителски, ипотечен, овердрафт, лизинг, понякога клиентите изпускат тези неща. Особено и често се изпускат кредитите към небанкови институции, но всичко трябва да бъде коректно записано в този формуляр. Много важен документ също така е европейския формуляр. В лихвените калкулатори, с които разполагате, има шит, в който автоматично се пренася стойността попълнена в калкулатора. Тя отива заредена в европейския формуляр. Вие можете да го разпечатате на клиента и той там да види всички такси, комисионни и лихви, които дължи по кредита към Overgas Capital. Този формуляр трябва да остане за клиента. Това е съгласно наредба 9 от БНБ. Разбира се, копия от лична карта, документ за самоличност на клиента и на всички участници в кредита е много важно, за да се установи тяхната самоличност. Дали това е човекът, който кандидатства. Освен тези документи за потребителския кредит, при кредита за газификация са необходими още оферта, техническа и ценова оферта, тъй като това зависи размера на кредита, който бихме отпуснали, а също така договор за присъединяване, ако клиентът е сключил такъв, и копия от нотариалния акт на имота, който ще бъде газифициран, за да установим, че това е човекът, който ще кандидатства за кредит, това е собственика на имота.
Кредитният консултант предоставя необходимата информация за условията на кредита и различните варианти. При интерес на клиента се предоставят формуляри за кандидатстване и европейски формуляр, като всички документи за кандидатстване се попълват задължително лично от всеки един от кредитоискателя или поръчителя. Съответно, окомплектовани, пълни комплект се изпращат до Overgas Capital на имейл credit@overgas.bg.